Здравейте на всички! Ще пристъпим към изтеглянето на победители от томболата на Бизнес парк София Ски и Сноуборд Купа 2017. Наградата в тази томбола е Тест Драйв Уикенд с автомобил, предоставен от Audi Porsche BG. В томболата ще участват всички състезатели, които стартираха в 4 отделни дисциплини, но няма да могат да вземат участие класирали се от първо до трето място, защото вече те получиха своите награди. Даваме шанс на всички останали да спечелят тест драйв на Audi с пълен резервоар автомобил. Ще бъде предоставен на правоспособен водач, така че ако изтегленият няма шофьорска книжка, да намери приятел или член от семейството, който има шофьорска книжка и могат да се насладят да покарат Audi с пълен резервоар за един уикенд. Ще изтеглиме на случайен принцип всички стартирали. Ще копираме от таблицата с всички стартирали, които са 152 души. Това са стартиралите, ето ги по номера, по дисциплини. 152 са, стартовите номера са различни, но копираме в момента всичките стартирали. За съжаление, имаше доста хора, които заради студа не стартираха и сега само могат да съжаляват, че няма да са в томболата за тази чудесна награда. Сега ще пристъпим към изтеглянето само на един човек, който ще е печелившия. Ще натиснем Draw Now и да видим какво ще се появи. И печелившия Андрей Миладинов от Мапей България с стартов номер 207. Той се състезава при ските в мъжете. Така че това е печелившия. Ще бъде уведомен по имейл, за да дойде и да получи своя ваучер за наградата, на осигурена от Porsche BG.